Откъде го търсите? От полицията. Шегувам се, госпожо, от БТВ се обаждам. Треска Злато, съпругът ви ще участва тази вечер в играта. Нека се обади той. Ами кажете, ало, Любчо. Ало, Любчо? От Треска за Злато се обаждат. Госпожо, ако си да не ви притеснявам, не виждам, че няма да... Моля. Добър вечер, Любчо. Добър вечер. Иво Танев се казвам. Моля? Иво Танев се казвам. Да, Иво Танев, знам го от Треска Злато. Но така, разбира се, пуснете бързо телевизора на БТВ. Ако имате телевизор в момента и работи. Имам, разбира се. Тогава какво гледате? Гледам, не знам какво гледам нещо. Пускай Треска Злато. Пускай Треска Злато, господин Алексов. Пускай Треска Злато. Господин Алексов, посоките са 3 за начало. Да. Ориентирате ли се на вече? Треска Злато, пускай. Да. Виждате ли вече лабиринта? Слушам, да. И играйте и спечелете. Изберете посока. Да. Господин Алексов? Да, слушам ви. Искам да играете, не да ме слушате. Играйте. Слушам, играя. Казвайте Иво ли посока. е? На посока казвайте. Иво ли е срещу мене? Иво е срещу вас, да. Чувам ви. Искам да играете. Иво. Ако не зацепите, прекъсвам обаждането и стегляме друг. Иво, да, чувам те. Една посока за начало, господин Алексов. Да, почваме. Почваме. Казвайте. Казвам. На къде? Наляво, надясно или надолу? Кажи, жена. Надолу. Надолу, добре. Господин Алексов, искам да влезете в час. Да. И да играете. Иво, много си симпатичен. Така ли? Много благодаря за Много комплимента. си хубав. Искам сега да ми кажете нагоре или надолу. Накъде? Надолу. Надолу. Добре, че е съпругата, иначе не ви виждам. Да, питам съпругата, разбира се. Така. Така. Казвайте сега. Къде? Съпруга на къде? Нагоре. Нагоре. Съпругата ми казва. Наляво или надясно? Казвайте. Къде? Надясно ли? На къде? Надясно, Иво. Добре, съпругата ли казва пак? Съпругата, да. Само да не сбъркате да кажете на здраве вместо надясно. Знам аз. Иво. 1605 лева. Сега може да кажете и на здраве вече. Ти си складур. Ти си убавец.